Здравейте! Днес ще ви помогна да се подготвим за училище. Нали 15 септември приближава. Искам да ви помогна да се подготвите. Така, днес ще ми купуват нова раница и ви казвам програмата за трети клас. Ще ставам за четвърти и не знам какви предмети ще имам. Затова за трети клас. Ще ми купуват и по-големи, по-голям формат и по-голяма раница и по-хубава. Но сега ще ви покажа всичко мое старо, какво съм била. И така, сега само да се закочия ципа. Да, ето това е моята раница. Тя е шарена, нали? Първо ще ви покажа какво имам в предния джоб. Това са два несесера и някои неща. И после ще имаме яденета и такива, но сега говорим без ядене и нищо. В предния джоб. Сега ще ви покажа първо какво е моето несесерче. Малко свети. Защото аз съм в най-светлата стая, разбира се. Ето, това е моят несесер с две. В първото имам фломастери. Сега в първото имам фломастери, във второто, вече голямото, имам по-други неща, които ще ми трябват повече. Това са кабелчета. Ето ще ви показвам, вие виждате какво е лепило. Купено от книжарница Елф. Това ми е купено от Джъмбо. Виждам ви отблизо. Не знам нали ще ми трябва, но го взимам. Ножица пак е купена от Джъмбо. Много са хубави там при тях тези неща. Лична карта. Разбира се, тя върви с бележник. Това, което аз искам, е вие да си купите и бележник, и лична карта с опаковка, защото е по-удобно. Имам тиксо, къдрава ножица, която реже къдраво. Не знам нали сте чували. Ето вижте с каква представка е. Малко е светло. Ето, ако не знаете какво е, това прави кръгчета. Така, ето вижте. Имам много гуми. Ето една от тях на България. Една друга. Тази синята, ето сега да обърна. Пак е тази вече от Kaufland, мисля, че беше. Да, от Kaufland. Това бялото бърши молив, синьото бърши химикал. Нали? Много са удобни. Наистина бърши химикалът. Това е триъгълна, пак от книжарница Елф. Но не знам сега нали ги има. И още една, но тази е надупчена и не е толкова хубава. И останалото са цветни моливи, които ще ми трябват в трети клас. Но аз сега съм четвърти. Така, ще взема тези неща и ще ги приберя. Така, прибрах ги. Закопчавам и сега ще ви покажа моят друг несесер, в който ми седят отделните неща. Ето. Отпред е много грозен, на принцеси. Той ми е като малка, даже не знам дали тази година ще ходя с него. Ей! Вътре има много хубави химикали, които са купени от... Сега ще ви кажа. От едно левче в Сопот. Нали знаете къде е Сопот? Където е роден Вазов. Ако знаете кой е Вазов. Ето. Това са цветни химикали, които ще ми трябват. Този химикал ми го подаде една моя приятелка, не знам откъде е. Ето той се разтяга и се свива и се мушка това отдолу. Така. Ето това са цветни маркери, които не са перманентни, но не могат да се трият, нали?
на дъска. Сега, като говорим за маркери, имам черен маркер, перманентен, съжалявам. Сега ще ви покажа някои мои други неща. Не ви се представих, аз съм Християна Мутавчиева. Правила съм и други клипчета, но не са били лично мои. Това ми е първото клипче. Това е цветни химикали. Ето такива всякакви цветни. Ето вижте, 3 от тях. Такива в една голяма кутия се продават в джамбо за 2 или 3 лева, но си струва. Ето един червен. Този не е от тези. Този много хубаво пише. От книжарница Елф. Това е молив, подариха ми го, но той си е с гумичка, настрани така. Също, не знам нали при вас, не знам къде живеете. Ето, сини, черни, пак сини. Не знам нали при вас има такива. Това пишеш, изваждаш го, пишеш като нормално, но не го виждаш. Ето, чак когато светнеш с синята светлинка, вече се вижда какво си написал. Когато пак изгасиш, не се вижда. Изчакайте ме да си прибера моливите. Прибрах ги. Сега закопчавам и го мъжкам в предния джоб. В предния джоб също имам лепило. Не знам нали вас има такова. Пеликан, нещо друго. Тук отпред се върти. Ето така. И пуска. Сега да не правя така, защото няма на какво да лепя. Лепило. Това е, ако не знаете какво е, заличител, заличава с една бяла течност. Това е устрилка на Faber-Castell. Faber-Castell са много хубава марка. Вижте, 2 дупки, едната е по-малка, другата е по-голяма. Вижте го отдолу, като го извадим. Тук се остри отстрани. Падат тук. Ето така изглежда, като острим. Падат тук. И после го изхвърляме. Сега да не правим много такива неща, защото трябва да ви покажа и други неща. Това ли е всичко? Да. Сега ще ви покажа какво има в предния джоб. Тацацки. Първо ще ви покажа, знам, че това е за училище, но това е разговорник на немски език. Вижте го отзад. Купих го много ефтино, 5,50, нали, защото има и по-скъпи. Ето тук ще го оставя. Ето я едната моя тетрадка на котки отзад. Тя е с 60 листа, А5 и ми е от Джамбо. Ето тук пише, че ми е от Джамбо. И всички останали тетрадки са ми от Джамбо. Повтарям, всички останали няма да казвам. Всичките са с 60 листа, всичките са А5. Но ще ми купуват по-голям формат и няма да са А5, няма да са сигурно с 60 листа. Както и да е, това е първата ми тетрадка. Тя ще е по-български, сигурно. Следващата тетрадка, казах ви, ето е същата. Пак ми е от Jumbo. Бяха в едно пакетче. Сигурно около 5 броя. Вътре е с широки редове. Всички са с широки редове, защото в 3-ти клас госпожата ни каза, че ще пишем с широки редове. Какво друго да ви кажа? Тази ще я ползвам по-английски. Разбира се, опа. Ще ги оставя тук. Следващата ми тетрадка е пак с 60 листа и е от Jumbo, аз ви казах. И е пак с широки редове, малко е сгъната тук. Ще оправя готово. Ето я. Тя е 100 доларова банкнота сейно. Виждате ли? Така. Тя ще ми е по математика, домашна работа. Вече тази ще ми е по... не знам, по математика. Тя пак е с широки редове, 60 листа, AP, Jumbo.
разбрахте, вие знаете. Това са почти всички тетрадки. Тази тетрадка не я харесвам много, но както и да е, котенца и отзад котенца, пак с 60 листа, А5, джамбо. Пак е с широки редове, вижте, сами вижте. И полето е от тази страна, където трябва да си е. Защото аз бях купувала една тетрадка и беше от другата страна, тъй че внимавайте. Тази ще я ползвам по... Чекай преводам, защото поне не пише много. Тетрадките, които не харесвам много, не ги използвам за нещо, което всеки ден ще ги виждам. Чакайте да видя другата тетрадка. Така. Тази ще ми е по музика. Пак 60 листа, джамбо. Пак е с широки редове. Тази, която много харесвам, ще ми е тя пак е 60 листа от джамбо, А5. Тя ще ми е по човек и общество, защото повече пишем по него. Имаме 2 часа, но вече един. Последната тетрадка, която ще ви покажа, пак е от джамбо, 60 листа, пак е с широки редове. Има и с квадратчета такива тетрадки. Забравих да ви кажа. Нея ще я ползвам не съм ползвала. Музика мисля, че не съм ползвала. По музика, ако не съм я ползвала нещо. Така, и това е. Ако ви харесва, чакайте само да видя. Забравих, чакай да свърша. Това е тефтерче. Задължително трябва да имаме тефтерчето го отзад. Само да видя. А6. То ми е пак от джамбо. С широки редове. Вътре в него си пише неща, примерно. Някакви неща. И на вас ще ви трябва такова, за да можете да записвате какво ще ви трябва, примерно по домашен пит, по изобразително, такива. Само да видя нещо друго. Няма. Ако ви е харесало, дайте палче нагоре и коментирайте, абонирайте се в моя блог. Искам, защото това ми е първото клипче, да ви кажа, че ще продължавам да правим такива клипчета, когато ходя до джамбо, зависи нали ще ходя. Не съм сигурна, че ще ходя. Ще изпратя клипче задължително в YouTube, да покажа какво съм си купила от там. Веднага като се прибера, изваждам чантата и ще ви покажа всичко, което е за мен, нали? Благодаря ви, дайте палче нагоре, ако не палче надолу, но абонирайте се за моя блог. Качвала съм и други клипчета, казах ви, но не мои. Обичам ви. Ще продължавам да качвам такива клипчета, защото ми харесва да качвам такива клипчета. И ако видя, че моите клипчета върват, ще продължавам да качвам, докато вие не искате. Тъй, че коментирайте и ми кажете вие какво харесаха ли ви нещата, примерно вие с такива тетрадки ли работите и нещо такова. Обичам ви. Пишете, коментирайте, палчета нагоре, надолу и дано се абонира някой за моя канал. Нали? Благодаря, довиждане!